Здравейте, ученици! В този видео урок ще решим една задача от темата еднаквост на триъгълници, тема за 7 клас. Така че, бързо един палец, абонирайте се за канала, ако още не сте го направили. Там камбанки, работи, знаете си. Ако искате да подкрепите канала, може да направите едно бързо дарение през приложението Revolut, описание и информацията. По условие имаме два такива триъгълника ABC и АЦД, които са един вид залепени един за друг. Дадено ни е, че страната АЦ е равна 11 см. Обиколката на триъгълник АЦД е 30 см. Страната CB е равна на страната CD. И ъгъл АЦБ е равен на ъгъл АЦД. Търсим колко е обиколката на целият четириъгълник АБЦД. Как ще намерим тази обиколка? Първо ще се опитаме да докажем, че триъгълника ABC и триъгълника CD са еднакви. Това би ни дало информация за някакви размери на техните страни, може би по някакъв начин ще използваме обиколки, ще видим. И съответно накрая, като знаем тези неща, ще се опитаме да намерим обиколката на четириъгълника. Първо да разгледаме двата триъгълника ABC и ACD. Какво знаем за тях? Знаем, че CB е равно на CD. Означаваме, че тези страни са равни по този начин. Знаем, че ъгъл ACB е равен на ъгъл ACD. Нека означим ъглите, че са съответно равни. Така с две малки бегички. И какво забелязваме? Имаме страната АЦ, която е обща за двата триъгълника. Ъгъл, страна. Ъгъл, страна. Тоест имаме ъгъл, заключен между две съответно равни страни. Като хванем този триъгълник и повдигнем така, виждаме, че точно имаме две страни от този триъгълник и ъгъл между тях, да са съответно равни на две страни от този триъгълник и ъгъл между тях. Това веднага ни нашепва, че трябва да използваме първи признак и съответно нека да опишем цялото нещо. Първо имаме, че CB равна на CD. Скобки записваме, че това ни е дадено по условие. Второ, записваме, че страната AC е обща. И третото условие ни е именно това за ъглите, което отново ни е дадено по условие. Пак ще запишем по условие. Следователно, по първи признак, двата триъгълника са еднакви. Сега ще кажете, да, няма какво от това. Всъщност това ни дава една много хубава информация. А именно, ще запишем следователно, страната AD е равна на страната AB. Какво ни е достатъчно да знаем? Ако знаем на колко е равна сумата на тези две страни, това ще е също толкова, колкото и сумата на тези две страни. Накратко, обиколката на търсената обиколка на четириъгълника ABCD, тя на какво ни е равна? AB плюс BC плюс CD плюс AD. Тук само да запиша съответни елементи, еднакви триъгълници, това съкръщение често се използва. Някой да не се чуди. Просто допълнение сега сетих. AB плюс BC плюс CD плюс AD, това е обиколката на 4-ъгълника. Обаче AB и AD са равни. Ето AB и AD са равни. И BC и CD са равни. Тоест, на мен ми е достатъчно да запиша 2 пъти AD плюс 2 пъти BC. Или просто 2 пъти AD плюс DC. DC, CD, няма значение.
Тоест, ако знам колко е сбора на А, Д и С, Д, аз веднага намирам колко е обиколката на четириъгълника, ако умножа по 2. Как мога да разбера колко са равни те? По условие ми е дадено, че обиколката на триъгълника АСД е 30 см. Да видим обиколката на триъгълника АСД всъщност какво съдържа. Тя съдържа AD плюс DC плюс AC. Ето обиколката на триъгълник АСД, като събера трите му страни. Тази, тази и тази. И по условие трябва да получа 30 см. Това е супер. Сега ще изтрия обаче доказателството на еднаквост на триъгълник, за да мога да продължа да пиша. Да има място. Какво ни дава това? Дава ни, че тъй като AC е 11 см, аз цялото нещо вече мога да запиша последния начин. Обиколката на триъгълник ACD е равна на AD плюс DC плюс AC по условие 11 см. Това трябва да прави 30 см. Тоест от тук, аз като прехвърля 11 см от дясната страна, мога веднага да разбера на колко ми е равно AD плюс DC. AD плюс DC е равно на 19 см, тъй като 30 минус 11 прави 19. И сега естествено си замествам това цялото, си го слагам в условието, което им бяхме получили преди малко. Тоест обиколката на четириъгълника ABCD, която бяхме написали, че е равно на 2 пъти AD плюс DC, е равно на 2 по 19, което е 38 см. Ето една задача, която използва първи признак за еднаквост на триъгълник и с едно кратко съображение на това, че в условието ни е дадена обиколката на триъгълник ACD и как да използваме големината на страната AC, без да намираме реално всяка страна на колко точно сантиметра е равна, на нас ни беше достатъчно само сбора да намерим, успяхме да се справим с тази задача. Ако имате въпроси, може да ги зададете долу в коментарите, аз ще се постарая да отговоря на тях. Ако нямате въпроси, преминавайте към следващия видео урок.